Скорпион съм. Всички казват, това е най-гадната зодия. Аз пък мисля, че съм супер добра. Здравейте, хора! Аз съм Вивиан и може би някои от вас ме знаят като Вивито. Днес ще започна изцяло наново да правя канала си в YouTube. Днешното видео ще ви представя 10 факта за себе си. Гледах някакви клипчета на други влогъри, има по 50 факта. Абе, Боже Господи, кой ще гледа тебе 50 факта за човек, който не познаваш, нали сеща смисъл? Да започваме. Първи факт. Родена съм на 22 ноември. То ноември месец много мража. Всеки скапан рожден ден вали сняг. Отиваш на дискотека, джапаш от кишата. Ти се натокала, направила, бам, некоя локва. Или некоя кола те посрещне и така ти фърга. Някакви неща от локвата. Малко водица, да. Втори факт. На 24 години съм. Сега ще кажете, тая па на 24 години, стара мома, вече е даже мома за жене. Не трябва и деца и да имаш. Какво правиш тук, бе, момиче? Еми да, просто ми е скучно, няма какво да правя. Трети факт. Чакайте. Трети факт за мен. Никога не казвам истинското си име. Разбира се, има си някаква причина. Не, че не го харесвам, харесвам го. Ама причината е малко прекалено лична. Сега пък толкова да ви я разказвам, ще пропусна. Обикновено в социалните мрежи се подвизавам като Вивиан. Така и мисля и да си остане. Какво? Четвърти факт. Обичам да пътувам. Общо взето, даже за мен това си е май мечтаната работа. Да, може би няма да изкарвам добри пари от това. Може би това ще е следващия ми клип. Къде ще отида, ще видите, ако ми последвате, разбира се. И реално, цялата заплата, която печеля в момента, си я заделям само за да пътувам. Пет факт. Имам особен характер. Не допускам много хората до мене. Има и не си пасаме особено добре. Особено с зодия Близнак. Живея точно с двама. Не знам как се разбирам. Даже не знам как още съм жива по дяволите. Мразя зодия Близнаци. Аз съм Скорпион. Не сме окей. Шести факт. Чакай, че го добре. Шести факт. Завърших маркетинг реклама. Това не беше изобщо специалността за мен. Прекалено много математика. Мразя математика. Дори в училището я ненавиждах тази математика. Не мога. Имам въпрос един към вас. Косинус и синус трябвало ли ви е някога? И почвам да бегам, бате, нали? Е, така беше новия лав. Седми факт за мен. Имам хоби. И то е да се занимавам с снимане. Общо взето фотография. Имам и страница, може да някъде тук да сложа линкче или снимчица. Ако ви е потреба фотограф, някой да ви снима, някой да ми направи по-яка секси снимка, може директно да пишете на лично съобщение. Аз ще дойда с моят апарат и два обектива. И 4-5 карти, за да са ви окей кифлинските снимки. Осми факт. Любимото ми число е 8. Случайност. Не мисля. Да, любимото ми число е 8 и в училище постоянно бях 8 номер. Това до някъде е окей, особено ако си ленив ученик. 8 номер не е като 2 или може би 10, 20. Рядко се оцелваш там на томбул, катонче, бонче, госпожата докато играе, кой да избере, да изпита. А особено като не си подготвен, много добре. Девети факт. Много съм пристрастена към социалните мрежи. Опа, някой ми е писал. А, все още няма измислено на лекарство за това, защото до някаква степен това си е болест. Ама каква е болест, то всичко си е тука. Десети факт. Айде, доживяхме го. Любимата ми книга е 50 нюанса сила. Сега ще кажете, тапа е извратена. Еми, може и така да е. И така, това бяха едни от 10 факта за мен. Ако това клипче ви е харесало, дайте един палец нагоре, subscribe. Чао и до следващия път.